Ако си търсите мощна и издръжлива месомелачка на добра цена, ние сме вашият магазин. Този модел месомелачка, която предлагаме с мощност 2200 вата, в момента е само на 59,99 евро. Тя си идва с най-различни приставки, включително такива, които са за пълнене на наденички с такава пълначка. Идва си с още две приставки, които са за наденички. И си идва с две метални приставки, които са за мелене на месо, за правене на домашна кайма. Идва си с такава по-едра и с по-ситна, която в момента е монтирана отгоре. Месомелачката е подходяща както за мелене на месо, така и за мелене на зеленчуци, на домати. Както ви казах, с мощност 2200 вата. Отпред всичките приставки и елементи са изработени от висококачествена нераздаема стомана, което гарантира дълъг живот на месомелачката. Отгоре си идва и с такова аксесуарче, което е за натъпкване на месото. Оборудвана е с два бутона за максимално лесна работа. От тук се пуска, а когато върнете на другата страна, започва да върти наобратно месомелачката. Това се използва в случаите, когато вътре заседне месо. По супер лесен начин, като започне да върти наобратно, го изкарвате. Лесна за разглобяване, за сглобяване и за почистване. Ако искате да се здобиете с такава поръчка, можете да го направите на телефонния номер или директно в сайта ни.